Мама, учителката ми по изобразително изкуство и рисуване ми написа двойка. Виж какво и направих. То и аз бих ти написала двойка. Това за нищо не става. Това не е картина. Искаш ли да видиш хубава картина, а? Да, покажи ми. Иване, донеси си картината. Сега ще видиш брат ти какви творби прави. Не мога му стъпиш на малкия пръст. Мамо, ето ми е картината. Тази картина няма просто една шестица. Тя има цели 2 шестици. Защото това е произведение на изкуството. Ама каква е тази драсканица, бе, човек? Това е къщичка, брат ми. Каква къща? Виж какво аз нарисувах, виж той какво. Не е често понякога в живота. Мамо, кога ще кажеш на брат ми, че ти каза на учителката му да му пише двойка и че нямам шестици? Изчакай си на първо да си съсипе нервите. Да плаче, да страда, да не спира да го мисли. Да не спира да си мисли, че е дъното, че е утайка и че за нищо не става. И накрая ще си сложи край на живота. Мамо, това все пак е сина ти? Ти ще излезеш виновна, защото не си му помагала в живота. И не си била до него. Сине, чакай, всичко беше базик. Синко, ела!